вълнувате ли се от първи учебен ден? Да. Кой клас сте? Трети ставаме сега. Имате ли любим предмет в училище? Математика. Рисуване. Физическо, защото се мърдаме. Може и рисуване и български. Да, български. Всъщност, защото се научаваме на нови неща. Приятно ми е в училището, защото има много деца, играеме, пишеме, учиме. Имаш ли много приятели тук? Да. Да. И от другите гласове. Пожелавам ви успешна учебна година. Благодаря.